Impossible Level. Къде е листа? Ма 90 няма такъв лист, има го на спрейшит, мога да ти го правя. Ако искаш. Чай, what happened to the IOL? Ага, ето. Ето бе, Reddit има всичко. Така, Но ма карам ти Формоса. Формоса няма ефорт. Cyclolsic няма ефорт. Ballistic Wistfully... Има. Ballistic Wistfully има. Ballistic Wistfully може да мине, да. Rain... Не. И какво е на Sky проститията? Ти знае как Sky прави нива? Чай малко. Други не знам. Minus Theory е окей, да, има малко, мисля. Ако го помня като хората. Мисля, че има ефорт в Minus Theory. Нека видим. Това е го отвратително, брат. Silent Circle, ето го. Имаш... Какво е Silentium Excelsus? Silentium Окей, време е за да откриме Еон отново. Silentium Excelsus, я да видим. Това е Silent Circle. Да, окей, имаш Silent Circles ремейк. Как другото не е народ този тъпчо. По-друго има. Добре, чай малко. What?